Здравейте, казвам се Надя, от София съм и работя над презентация за модерния метал днес. Здравей, Надя. Здравей. Първо да ви попитам, готов ли си да започнем с интервюто? Да, разбира се. От социалните мрежи научих за вас и блека, които правите, и смятам, че мога да получа повече инфо от човека, който се занимава с това от години. Да, ще се радвам да отговоря на всичките ви въпроси. Можете ли да се представите? Да, аз съм Нибирот, основателя на Атраниум. Атраниум е пловдивска блек метал група. Каква е историята на Атраниум и Неберот, човека, който стои зад бандата? Историята на Атраниум започна през 2010 година в Пловдив, разбира се. Имах съсед, който се занимаваше с блек метал. Даже в моя канал в YouTube имам негови неща публикувани. Кровел също беше блек метал проект беше от един човек. Мишо се казва. Как се зароди бандата? Разкажи ни повече. И така покрай него постепенно започнах да мисля идеи как да създам моя такава група, тъй като аз исках да демек с него да се присъединя към него и да започнем да правим дек двамата, но тъй като той тогава ходихме да репетираме в една от репетиционните в Пловдив, в Коматило, които са от Пловдив, може би е знаят. Тогава на репетицията, като бяхме, той каза, че спира да се занимава с музика и специално с блек метал. И тогава на мен ми дойде идеята да създам мой проект, мой блек проект. И така се зароди историята на Атраниум. Тогава бяха първите стъпки, които Атраниум пое. И след това започнах да купувам каквото ми трябва, китара, едно друго. Почнах да търся в интернет, нали, как да програми едно друго, нали, да студиопрограми, нали, които записват, които правят музика, нали. И тогава и започнах и да се уча, нали, как да крища, нали. И общо взето така започна, така, това бяха първите стъпки на Атраниум през 2010 година. А преди това бил ли сте в други банди? Да, бил съм в друга банда. Бандата тогава се казваше Bloody Shadow, феши Power Speed Metal. И тогава ходихме в Коматило да репетираме. Китариста, който беше моя, имаше едно момче, Петър, той така можеше да крещи, нали, блек вокали. И като сме ходили, нали, в Коматило, и така някой път Петър идваше с нас. И по време на репетиционната, нали, както сирим, примерно, да кажем, и някой дава идеята, примерно той или аз, примерно Петър или аз, примерно нещо лекачийско, примерно да, нещо, нали, да се опитаме да изкараме нещо, примерно на Димо Боргерите, тогава бяха, нали, много актуални това време, това 2002-2003 някъде. И мой китарист Ицо не беше много така доволен, защото той не можеше да свири бързо на китара. И да, бил съм в друга банда, но нямаме изяви. Тогава нямахме изяви, имахме една-две, тогава един-два трака, но те бяха като в работен вариант. Те никога, те тракови не видяха, нали, бял свят. И да. Имало ли е гост музиканти в бандата, или по-точно да се изкажа, в проекта ви? Да, имаше едно момиче, тя кога да е било? Може би 2013-та да е било, може би 2014-та. Тогава, не, се свърза с мен и да поеме, тя искаше да поеме клавирите на Атраниум. Тогава не псевдоним Сата не беше. И, но тя в началото беше сериозна, обаче след това
как да кажа, с такива непостоянни хора аз не мога да работя. В смисъл, си трябва да ги търсиш едно от друго, примерно, защото аз, примерно, имам идея, примерно, трака, примерно, къде трябва да има, примерно, клавир или не, и, примерно, тя трябва да го изсири този клавир, да ми прати, примерно, файла, да мога да го сложа то нейния клавир, примерно, който тя изсирила в проекта, и да го нагода, нали, с останалата песен. Да, имало е гости, но тя като не беше толкова постоянна, нали, и аз сметах, че нямам сметка от нея, и клавирите мога да ги поема аз, нали, да си ги правя, отколкото да разчитам на някой друг човек, който той да ги прави. И така, имах и барабанист, той, Мишо ме запозна с него, Мишо от Кругоел, и така с него издарахме албума Опус Шизофрения, но при него беше същото, издарахме един албум, но докато изведем албума, голяма мъка беше, аре бе брат, какво става с тези барабани, пращай ми ги, нали, да мога да продължава с работа по проекта. И след като издадахме албума, аз сметах, че такива хора на мен не ми трябват, на мен ми трябват сериозни хора, които искат сериозно да се занимават с музика, а не просто от дъжд на вятър. И така, да, имало е гост музиканти. Знаем, че нещата в България не са розови. Трудно ли е да си музикант в БГ? Ами, разбира се, че е трудно да си музикант, особено в БГ. Защо? Защото в България музикалните инструменти, те са много скъпи. Много са скъпи. И реално погледнато, ако в България, ако разчиташ с музика да вадиш пари, просто не става. Трябва да имаш друга основна работа, от която да ти идват приходите оттам. И много е трудно. Много е трудно да си музикант в БГ. Не. Вече ако имаш... ако мама и тати имат много парички в джоба и те те лансират и ти си купуваш всичко, това е вече съвсем друг въпрос. Но ако трябва да си покриваш, смисъл, разходите сам, примерно трябва ти китара, примерно китарата е толкова пари, трябва ти примерно клавир е толкова пари, трябва ти това, трябва ти ума, нали, всичко е пари. И много е трудно да си музикант в България, нали, да кажа, нали, честно. Има ли почва у нас музиката, която правиш? Разбира се, че има почва блека в България, но... Примерно да кажем по-малките блек групи, те си покриват всичко, примерно ако тръгнат да правят турне, те си покриват всички разходи, нали, за гориво, едно друго, в този град да идат там да свират, нали, трябва да се свържат с този Соня, да организират, нали, кой ден да свират. Но за малките групи няма почва в България, Няма почва в България и, как да кажа, много хора се мислят, че като почнат да правят блек, примерно да кажем в България, и парите почват да валят. Изобщо не е така. Точно обратното е. Ако искаш да продължаваш да правиш блек или да такова, трябва всичко да си поемаш... да кажем, да си плащаш от твоя джоб. Но 50 на 50. Да, защо да няма почва блека в България? Ние имаме и много добри блек групи. Говоря след 90-те. Говоря старите блек групи, които, нали, бяха. Но сега за момента има и нови групи, има. Да, 50 на 50. Но по принцип, как да кажа, примерно в Гърция,
Блека там много, много е вървежен. Не знам защо. В Гърция блека е много вървежен, но в България не, за съжаление. И така. В БГ има ли рок или метал клубове, където банди свирят музика като вашата? Разбира се, че има рок и метал клубове или барови, където са свири метал. Където са свири метал. Повечето, не знам, аз в Пловдив имам наблюдението, че там много се слушат дет метал. Много се слушат дет метал. В Пловдив при нас блека няма много блек групи, но много дет групи имаме. И колкото до баровите, много е рядко, било бар или клуб, рок или метал клуб, много рядко можеш да видиш някоя блек банда да свири, пък почти невъзможно е да гледаш примерно на живо, примерно underground-та блек метал група. И да, имаме барови клубови, например при нас в Олиф имаме Найлона, имаме и доста такива, които има сега са нови, нали, новите не ги знам. Така. Както казахте, underground банди, какво имаш предвид? Underground банди или underground black банди, те излизат с, да кажем, с реквизит. Ще дам пример за една група, мисля, че беше от Дупница, не съм сигурен, името се превежда нещо от сорта, беше като извъртените монаси и те излизат с противогази и такива работи. И на такива подобни групи много е трудно в България да ги гледаш на живо, защото, как да кажа, самите собственици, които са на те рок-клубови, не искат такива изпълнения в тяхните клубови, защото те един вид убиват клиентелата, нали, отблъскват, нали, клиентите на самото заведение и самия бар, там било или клуб и така. Ясно, аха, сега разбрах. Знам, че Неберот е само псевдоним. Бихте ли си казали истинското ви име или предпочитате да останете анонимен? Аз мисля, че името ми го има в интернет, но да. Защо да не си кажете истинското ми име? Казвам се Красимир. И в България съм работил, електричар съм работил, 15-16 години съм работил. И така. А мога ли да ви задам някои лични въпроси? Да, разбира се. Какво ви е семейното положение и имате ли деца? Какво ми е семейното положение? Не съм женен, нямам деца, все още, но не знам, тая женска се излъжи да ме вземи, трябва да е някаква по-луди откачена от мене. И много важно, трябва да харесва това, което правя, или да няма нищо против, защото ако има против, ще имаме големи дразги. Аз, проектът ми Атраниум, няма да си го остава за нищо на света. И така, смятам, че това отговаря достатъчно на въпроса ви. Благодаря за отговор ви. Знам, че от доста години живеете извън граница, какво ви накара да избягате от БГ? Ами, факторите са доста, които ме накараха да избягам от БГ. Избягах от БГ, защото много години се имах така надеждата, че нещо ще се случи, че такова, но няма. Ние отиваме на по-зле, на по-зле, на по-добре, няма да вървим, отиваме на по-зле, на по-зле. И така, мошенниците, те, които са в парламента, те станаха те се оядаха повече. Народа повече обедня и все повече обеднява. И това беше една от причините, която ме накара да се махна от България. Аз харесвам България, аз си обичам България. И винаги България ще бъде в, слагам си ръката на сърцето. И винаги България ще бъде в сърцето ми, винаги където и да отида. Винаги България ще бъде в сърцето ми. Аз милея за родината си. И
Това беше причината, която ме накара да се махна от България. Първо да кажем, че нямаш работа, но след като се намериш работа, като почнеш работа, работодателят не ти плаща, ама сега нямам пари, ама ела утре. Това ми беше последната работа преди да дойда в Англия. И моят работодател, така и викаше Иван, ами Красимире, сега нямам пари, ела другата седмица и така. Това беше една от причините, която ме накара да се махна от България. Дори аз мислех да смена работата примерно, но то е същото. Ти разбираш ли, че ти отиваш от трън на глок. Това е. И се въртиш в един омагьосен кръг. И така. Ако можехте да върнете времето назад, какво бихте променили и защо? Ами смятам, че ако може да се върне времето назад и поправя грешките, които съм допуснал тогава, може би днеска няма да съм той човек, който съм сега. Може би за нищо не съжалявам. Съжалявам за някои лични неща, нали, в живота ми, но това е вече съвсем друга тема. Но както казах, ако имаме шанс да си поправим грешките, които сме допуснали, примерно, ние няма да бъдем хората, които сме днес. Имате ли сте изява до момента в метал или рок бар? Ами не, до момента Атраниум е нямал е изяви в примерно в бар или в рок или метал клуб. Имам предвид да свирим на живо пред публика, тъй като аз съм сам, нали, и примерно ако трябва да свирим в клуб, примерно трябва още двама-трима, нали, музиканти, нали, един е да поеми примерно барабаните, един да поеми примерно, да кажем, да свири бас китарата и аз да съм на вокалите, тогава може би вече, дори ако се намерят хората за това нещо, всичкото, което публикувам, е дигитална медия и нямаме изява до момента. Групата, Атраниум имам предвид, няма изява. Какви са вашите бъдещи планове за Атраниум? Какви са бъдещите планове на Атраниум? Атраниум ще продължи. Атраниум ще продължи да издава Black Metal. И това, че съм сам, нищо не може да ме спре да издавам Black Metal. Даже да съм честен, още по-добре, като съм сам. Защото, знаете, в една група, когато са много хора или банда, почва да има такива дразги. Това тук, тази част на трака не трябва да е така, трябва да е така, почват дразги. И затова може би в днескашно време има толкова много блек групи, които са се от... те не са и групи, те са проекти, като моя, които са от един човек. Защото ти правиш всичко, което искаш ти, както на теб ти харесва. И така. Вярно ли е, че сте имали голям спор в най-големия BG сайт? За музиканти градуса на спора е бил толкова висок, че админите били принудени да ви изритат и блокират акаунта ви. Разкажи ни повече за това. Ха, не знам къде имате тази информация, но истина е, да. И тогава спора беше, нещо ставаше въпрос за метал и аз бях публикувал... Това беше 2013 година. 2013 година, точно преди да издам албума за моята родина, и бях пуснал вътре, нали, част, нали, от един от траковите. И хора, които не са издали които не са написали нито една песен или да са издали нито един трак, започнаха да ми дават съвети и мнения. Защо не го направиш така, но аз защо не го направиш така? Аз им казах, че това няма да се случи. И един от там, не мога се сета откъде беше той, и започна, аз така, толкова години имам в музиката, не знам си какво, и един вид започна да ми дава акъл, кое как да, кое къде, нали, мога да атакувам в трака. И
И така стигна до спора. И да, това е музикант.org, български BGM форум, специално за музиканти. Това е вебсайта музикант.org. И не знам, може би някой от админите или някой е пуснал сигнал на админите, че спорим. Даже беше повече от спор, беше, защото един вид, по едно време започнахме, нали, в чата да се караме един вид. И те админите, глупевите админи на форума музикант.org, ако някой от тях сега слуша това интервю, и мога да им кажа само едно: браво, тогава ми направихте много голяма услуга. Много голяма услуга. И така, те блокираха ми акаунта, и аз, като ми блокираха акаунта, им казах: зведоми майната ви и на вас. Така. Преди колко години сформирахте Атраниум? Атраниум е сформирана 10 април 2010 година. Атраниум гордо 14 години съществува. 14 години не е малко време. Откъде идва името на бандата? Оригинално името на Атраниум трябваше да бъде Долориан, но тогава, като проверих, имаше вече такава група с такова име, Долориан. И попаднах на някаква информация за, мисля, че беше за нещо, беше от сорта Атриум, нещо от сорта, и тогава не ми дойде идеята за Атраниум. Та оттам идва името. Имам информация, че първото ви демо е изгубено. Какво се случи тогава? Да, информацията ви е правилна. Първото оригинално демо на Атраниум от 2010 година наистина е загубено. Обложката беше синя, нали, със снимка на гора. И бяха 5 трака. И не знам, някак си с времето, преди да издам албума 2013-та, и някак си загубих самото демо. Как го загубих? 100% преинсталира съм Windows едно от друго, и при самата преинсталация загубих демото. Имате един трак за теб, Те умряха, кои стои зад женските вокали, ако не е тайна. Да, този албум, след като загубих оригиналното демо на Атраниум, издадох второ демо по-късно, и в този трак за теб Те умряха, женските вокали са на сестра ми. Тогава, не знам, тя произволно прояви желание просто е така на майтап да запишем едно нещо. Аз тогава текста го бях написал, показах и го, и тя вика ми: дай да пробваме нещо, да видим какво ще стане. И след като записахме първите куплети към самия трак, тя каза: да, дай да направим целият трак. Даже тя има намерение да участва пак е така в някои от траковите, примерно да кажем към новия албум или нещо от сорта. Ама ще видим последствие какво ще се случи, нали. Работите ли над нов материал в момента? Да, работя над нов материал в момента, който трябва да излезне може би 2025-та. Ако не ми мини черна котка път. Да, работя над нов материал в момента, но още всичко е в проект. Какво ви вдъхновява да правите black metal? Какво ме вдъхновява да правя black metal? Може би е така, като отида, примерно да кажем, в някоя гора, примерно, и дърветата, небето както е, едно друго. Как пишеш тестовете за албумите ви или нещо, което ви помага с креативността? Как да кажа, някой път ми се е случило, примерно казвам, сега имам свободно време, и казвам, дай да... Сега е момента да напиша някой текст, и като седна да пиша текста на компютъра, и просто нищо не ми идва на акъл. Но някой път, примерно, когато съм примерно на работа, и примерно когато съм на почивка, примерно,
и някой път, както се сиде и просто, просто от нищото е така, две изречения, примерно ми дойдат на акъла, които стават за текст, за блектрак, и в телефона имам бележник и нахвърлям самата си мисъл вътре в телефона, да не я забравя. И после като примерно да кажем след ден, два, след следващата седмица, пак е така, като ми дойде нещо на акъла и пак така пиша в самия бележник, продължавам, нали, да нахвърлям просто самите идеи. И после вече като се прибира вкъщи, прехвърлям всичко на компютъра и тогава вече, как да кажа, на мен просто ми трябва идеята за самия текст, и след като вече един път хвана базата, оттам вече нататък спокойно мога да довършира самия текст. Днес преди интервюто чух част от трак на Блека, който правиш. Въпроса ми е, не ли е опасно за гласа да се крещиш така? Ами, не е опасно да се крещи така, на мен ми трябваше месец и половина, близо два месеца да се науча да креща така. И опасно е да се крещи така, който не знае какво прави и който или тепърва иска да се научи да крещи, примерно така в Блека. Тогава в смисъл за него опасно, защото той не знае какво е, що е, не знае как се крещи, няма основата, едно друго, няма практика. Но аз вече 14 години имам практика в крещението, нали, в Блека, и не е проблем. Даже аз като креща, даже, как да кажа, усещам се едно като гаделичка ни в гърлото, такова едно приятно ти става. Какъв съвет бихте дали на новите BGE Black Bandi, които сега се сформират? Бих им дал съвет да бъдат търпеливи с това, което правят, и най-вече в търпението е ключа. Нищо не става за един ден или за една седмица. Аз говоря от мой опит. За един албум някой път ми трябва една година. Зависи, нали, колко свободно време имам. Някой път ми трябва една година, примерно, да запиша албума. Това са китари, текстови, клавири, барабани, едно друго. И всичко е в ключа, в търпението. Това ми е съвета към новите млади блек групи. Търпение, търпение и търпение. И най-вече ако е вече блек група, примерно да кажем не блек метал проект, а група или банда, най-вече винаги трябва да намират да кажа, примерно групата е 4-5 човека, винаги трябва да намират изход от самото положение или там, в където са, примерно да кажем, в някаква задънена улица, примерно. Защото винаги трябва да има компромис. Винаги трябва, примерно, да се прави компромис, защото ако всеки държи на него си или примерно аз искам така да стане, другия не иска и така и така. И винаги като има неразбирателство в една група или банда, винаги много често се случва в днескашно време. Има толкова много групи вече, които са спрели да се занимават с музика. Има доста добри български блек групи, стари български блек групи, които са издали само един албум и след това групата се разпада. И тя по принцип за това се разпада, заради дразги между самите членове в групата, защото всеки, как да кажа, всеки се налага неговото и как той иска да стане. Един иска трака така да стане, други иска онака да стане, други иска тук това да има, други иска там това да има. И като не стигна до разбирателство, издават най-много един албум или най-много два албума. И накрая, като видят, че само си губят времето и няма смисъл от това, което правят, и бандата се разпада. Та това ми е съвета към малите групи, търпение и разбирателство и така. Имате ли финансови приходи от албумите, които издавате? Ами не винаги имам приходи от албумите, които издавам.
Но да, имам приходи, не са постоянни. Някой път, примерно да кажем са примерно 120 лева, някой път са 180 лева, някой път са 60 лева, различно е. Но аз не разчитам толкова на тези разходи, защото, как да кажа, на мен, това, което правя блека, и той ме е повече като хоби, един вид. И просто съм пуснал албумите да се продават, нали, ако някой иска да си купи даден албум. И имам приходи от албумите, които правя. Даже имам много оферти, даже имах наскоро оферта от музикалния канал Vevo. Имах оферта, но нали знаете, всичко трябва да си платиш. И трудно да кажем, те ти казват, може да ви направим видеоинтервю, и те ти пишат интервюто, примерно ще бъде половин час и примерно за това половин час ти трябва да им платиш, примерно да кажем $1000 или $1500, нещо от сорта. Та, имал съм много така покани съм имал от различни така издатели, такива малки мултимедии музикални. Така. Имате ли лейбъл, който разпространява албумите ви? Да, имам издателски лейбъл, може би от 3-4 години. Лейбъл се казва Sepulchral Silence, или в превод е Гробна тишина. И нарочно избрах този лейбъл заради името. И много съм доволен от лейбъл. Той е испански лейбъл. Даже благодарение на тях канал ми в YouTube вече ми е официален артист чанел. Не е обикновен на YouTube канал. Вече ми е официален артист канал. И доволен съм от тях. При тях просто са качвам албумите и те ги разпространяват в 31 уебсайта за музика. Това било в Apple, било в Amazon и доста такива уебсайтови. И просто те качват там моите албуми да се продават. И да, много съм доволен от лейбъла. От моя лейбъл. Аз доста години търсих лейбъл, просто някой, на който който да поеми правата на всички тракове на Транион, защото аз ги издам, но те, след като ги издавам, но самите тракове, те нямат авторски права един вид, и с помощта на Sepulchral Silence така всичките ми тракови и нещата, които издавам, имат авторски права. Имаш ли планове да издадеш албум или трак на английски? Или предпочиташ да издаваш албуми само за българската аудитория? Да, имам план да издам. Може би не цялостен албум на английски, може би 2-3 трака, като пример за английски. Даже вече започнал съм да пиша един текст на английски. Да, имам идеята да издам трак, може би тракови на английски, но колко ще бъдат, ще видим. Какво е вашето мнение в днешни дни? Задължително ли е да си креативен с нови идеи или не? Тя музиката говори сама за себе си и нейният композитор. Ами, не е задължително да си креативен, но е препоръчително да си креативен с нови идеи за клипови, едно друго. По този начин държиш вниманието на самата аудитория и препоръчително е да си креативен с нови идеи за клипови, едно друго, нови идеи за тракови, да експериментираш. Примерно експериментирах в последния албум Жертвоприношение, експериментирах с женско фолклорно пеене
и гайда. Просто така малко да. Просто малко така да разчупа самите тракови. Препоръчително е да си креативен и да пробваш нови идеи. Трудно ли е да правите музика сам? Ами може би преди, когато започнах да издавам първите тракови, първите албуми на Атраниум, тогава ми беше трудно да правя музика сам. Но в момента не, вече съм хванал съм, как да кажа, хванал съм един вид процеса на правене, примерно започвам първо с примерно да кажа с барабани, да ми даде примерно основния ритъм, след това върху барабаните записвам китарата, така едно друго текстови, тук ще има клавири, тук няма да има клавири и така. И по принцип, ако ти първо започнете да се занимавате с музика, трудно е, да, особено сам, трудно е. Имате ли сте моменти, в който искате да зарежете всичко, например, проекта ви? Ами не, до момента нямал съм такъв момент, който да ми идва да, кажем, примерно да спра да се занимавам с музика и примерно да кажем да изтрия всичко, да се разпродам оборудването, което го имам. Било китари, било звукови карти, било педали, ефекти, такива работи, микрофони. И не, нямал съм такъв момент до момента, но как да кажа, няма и да имам за напред. Ако сега някой иска да се присъедини към проекта ви, бихте ли приели? Ами, дори да иска да се присъедини някой към проекта ми, какво ще прави? Тъй като аз сам си пиша текстовите, сам си свира клавирите, сам си свира китарите, барабаните. Аз си ги правя един вид. И зависи, ако човека, примерно да кажем, може да пробваме да видим как ще потръгнат нещата и да видим за напред какво ще. Защо да не? Винаги съм отворен за нови идеи. Да насочим интервюто към вашия нов проект Черна материя, който е корено различен от Black проекта ви и е насочен към ambient, тъмен ambient и космически ефекти. Да, това ми е най-новия проект Черна материя. Той е отдаден само на ambient, тъмен ambient, космически ефекти, дрон ефекти, плашещи звуци и такива работи. И той е изцяло нов канал в YouTube. И това е за него, защото аз, как да кажа, аз през годините започнах все повече и повече да обичам амбиент музика, амбиент ефекти, и това беше основата, която стартира новия ми канал Черна материя. Сега разбирам защо издадохте албумите Червения гигант и Моето пътешествие до Черната дупка. Да, това е истина. Тези двата албума, Червения гигант и Моето пътешествие до Черната дупка, бяха просто като показно новия ми YouTube канал за каква музика ще става на въпрос. И да, това беше целта на тези два албума, но как да кажа, аз ги харесвам ги двата албума, те станаха много така харесаха ми как се получиха двата албума. Преди два дена чух новия ви трак Страната на сънищата. Сория е много красив амбиент. Ами, радвам се, че ви е харесал трака Страната на сънищата, Сория. Красив трак се получи, да. Още такива ще направя за бъдеще. Да съм честна, не мислех, че някой, който пее за смърт, дяволи и жертвоприношения, може да създаде нещо красиво като видеото Страната на сънищата, Сория с пящите гъби и светулките. Ами, аз съм творец, композитор,
И наистина думите много така, думите ви много така ма трогнаха, че ви е харесал как съм го направил самия трак с спящите гъби, с самите там сетка, дете ми излизат над самите такова от самите гъби, сено наистина спът. И ефекта със светулката, наистина, със светулките наистина много яко се получи. Имате ли планове за подобни мелодични издания за бъдеще? Да, още подобни такива видеоклипове ще направя за бъдеще. Трите серии за космически амбиент, които вече сте издали. Колко серии имаш идея да бъдат? Ами, да ви кажа честно, не съм сигурен, но доста серии ще бъдат. Доста серии. Точно като бройка колко ще бъдат, не мога да кажа сега, но доста серии ще бъдат, тъй като библиотеката, която я има за самите ефекти, клавири, синтезатори, където ги ползвам, е много голяма и мога да предложа много широк спектър на най-различни звуци, ефекти и такива подобни. Даже кога вчера се здобих с изцяло синтезатор, само за дрон звуци, те са повечето от тях, се са плашещи такива. И да, колко ще бъдат като бройка, не мога да ви кажа в момента, но доста. И защо точно новия ви канал е фокусиран на този стил амбиент? Ами, защо е фокусиран? Защото аз обичам амбиент музика, амбиент ефекти и да съм честен, аз съм влюбен в синтезатори. Аз съм влюбен в синтезатори. Аз не ги харесвам. Аз съм влюбен в синтезатори. Всякакви синтезатори, копчета, потенциометри, плазгачи, обичам да си игра с тях, защото от тях мога да получа много, много откачен, много волен ефект, имам предвид. И затова този YouTube канал е фокусиран изцяло на този стил амбиент. Нямам повече въпроси. Благодаря ви за интервюто и отделеното време. Благодаря ви, Надя, за отделеното време и страхотното интервю. До нови срещи! Бай, до нови срещи!